прави. Ще играем Агайо Йо. Днеска се тръпнах играта в Кифма. Един път пробвах. Сега сме с България. Значи, целта на играта е да ядете по-малките от вас и да пораствате. И да не бъдете по-големите. И когато ядете по-малките, и вие пораствате. Тук има една класация, която показва вие на кое място си, кое са първите петима. И така. Добре, измъквам храната. Това е по-малко за нали? Значи това прошено има за комп и за Android. Може да си играете дори на компютъра. България да се извинята. Само Франция да бяга. А що се разделило е? Изядена. Не се стъпнах. Когато достигнете с някаква големина, може да се разделите с тези бутони. А с другото даже не знам какво се правише. Не знам какво се прави. Тук някакъв не е нарочил. Уоу. Трябва го захапна. Щом ще има. Ама не са. Опа. Излъж гора, така е. Който пресия България, така е. Така съм. И това са някои големки, иначе. Как ги гледам другите какви са. Извинявам. Само да не ме задат. Ей, тъкма се разделил е. Нищо, това стигахме доста. Сме се бърна тук, няма нищо. Ще тъкаме още. Това в България никога не се отказвам. И Обама. Това е много зле. Те дето са по-големки ще найдат. Остава. Че напиш някакъв друг никнейм. Примерно. Какво да напишем? Така с Путин. Може би. Путин България е по-добра от да ти кажа. Ако направи това бе. Това като като минеш. Ей, това точно. Като си по-малко може да се включат по-големи, там като си по-голям, това те разделя. Опитвам се за нещо да направим. Ще може да го задем, няма може. Охото. Така ли? Остана това. Не Путин, сам да си взял Путин. Канибализъм, дами и господа. Аз не бих се взял, само в спешни ситуации. Това е доста направи.
до края на картата. Тук няма повече, какво да правим. И не можеш да се разделя. Така иначе играта много яка е забитана, чик-таква. Колкото си по-малък се движи по-бързо, колкото си по-голям по-бавно. Или тук никоя е и то не се разделя. Дали ще го сега? Това друго може. Нека напишем про... Пеш. И... Чего малко да пишем? Си напишем България. Айде, пускам да стана голяма, бе. Искам да стана голяма, бе. Що така не става мътънчето. Айде. Уоу. И това ще бъде от този епизод на Гай и Йон. Ако искате да гледате още клипове, абонирайте се, ако харесва клипа, харесайте го. Коментирайте кое искате да е следващото звено и на игра, която да дъпна или да плача и да се закупя точно. И ако е харесал клипчето, харесайте го, казвам ви. Чао!